Намираме се на стадион Куш Арена в румънския град Куш. Стадионът ще посрещне матчът от Лига Европа между отборите на Стяла и ЦСКА в четвъртък вечер. Камерата на Гонко успя да влезе в съблеканата, в която ЦСКА ще се съвлече преди двубоя с Стяла. Вижте сектора за гости, в който феновете на червените ще подкрепят своите любимци. Вижте Куш Арена, един от най-модерните стадиони в съседна Румъния. A lot of devotion.